което се търгува в времена на война, каквато имаме в момента. Търгуват се така наречените защитни инструменти и това са, например, комуналните акции. Акциите на търговията на дребно. Примерно Walmart, защитна акция, която по време на кризи тя винаги расте. Аз я държа в моят портфел години наред и не я пипам въобще. Какво е мнението за долар иена? На Surface виждаме от всякъде рискове във всички посоки, краткосрочни, дългосрочни, по-дългосрочните очаквания. На банките. Това са очакванията на големите банки. Там долу вляво са написани. Вие нямате и няма откъде да имате тази информация. И има само в Bloomberg терминала, който ние ви предоставяме, когато влезете в клуба. Виждате за какви банки става въпрос. JP Morgan, Commerce, Citi, всички, което се сетите. Какво мислите за 5-стъпковия модел за анализ на компании? Кълъпов е специалист, а това е лицензиран инвестиционен консултант. Изпит, който го вземат на година по 10 човека. Може и 3 да го вземат. Но тежък ужасяващ изпит. Varchev.com, кликнете бе хора. Там всичко е написано, ама някой беше казал, че мисленето е сложен процес. Аз бих казал, че четенето също е сложен процес. Да, предлагаме funded акаунти и ние сме едни от малкото в света, които се изпълняват от реален лицензиран брокер, а не от островно брокер, че не известно на света. Злодея Варчев е тук пред вас и ви ги гарантира със собственото си име и със собствената си фамилия и съм си написал името на вратата за разлика от всички останали. На кого вярвате вие? Всъщност то вие не мислите на кого вярвате, но масата не ги интересува. Вие си прецените.